Здравейте, приятели! Днес ще възстановяваме тази каманария. Ще ви покажа с какво съм се въоръжил и какво мисля да правя. Прикарал съм си няколко кофи вода, защото няма тук при мен. И съм си взел вароциментова хастарна мазилка на Weber 201P. По принцип, това не е най-препоръчителният вариант, но ще свърши работа за тук. Все пак не възнамерявам да инвестирам супер много пари в това място. Ако искате по-хубав материал и специализирано за тази каманария, може да проверите на Baumit са нова серията, която са. Сега като почна да работя, ще ги понамокря, за да попие камъка вода, за да може като работя с материала да не съхне толкова бързо и да не напуква. Макар че този материал, който съм взел, мисля, че няма да имам абсолютно никакъв проблем с него. Също ми препоръчаха да си вземе и такъв шприц за винтоверт. И взех си, очаквах да е някаква простотия от AliExpress, но както виждате и вътре валчето, което е доста масивно, железно и силно препоръчвам да си вземете, защото това ще ви улесни доста. Винтовера съм си взел. С винтовера това нещо се свърза, после ще ви покажа. Нужните шпакли и мистрийки. Това нещо го търсих и го намерих в едно квартално магазинче в село Ноевци. Беше нещо типа на 2-3 евро. Четки задължително по-твърди съм си взел няколко, с които да тупам и да чиста после фугите. Даже съм взел още по-твърда. Взел съм и телена четка, която е месингова. Оформят хубаво фугата. Тази мистрийка съм си взел. И една малка обикновена и още една подобна за фугите. Чукове за камъка. Без тях няма как. Бормашината, която вече такава бормашина няма как да си купи човек, ако не е имало преди доста време. И това ми е за мистриите, да си чисти и заточвам после след работа, ако се наложи. Ще бъркам в тази кофа и започвам.
Тази разходна норма Munca, я ще гледа как правят тия фузираните зидари. гледа ли? Да, те с куфраш направят. Има и с куфраш. Куфраш и каменете, независимо, може и да е обол. Може, да. Слага го и между тях бетон и той ще остава фузиран. Да, не, Така, това са майстори, дето. така зира стената. Да. Това са си майстори. Значи има да се чудиш как е фузирано. То си е още при самото зидане. Това, че си играем сигурно, да не казвам голема дума, ама
Поне 2 седмици. На мен целта, знаеш каква ми е? Да е здраво. Здраво е тук, нямаше алергии. Да, ама да се посили малко, нали, да добие някакъв вид, да не е така грубо, нали? Зите изкарал 200 години и нагоре. Тоя, Като е това. 200 години. А па това сигурно не е по-малко от 100 години. Кой? Тук отгоре. Тоя, горния ли? Това? Тук. Горе ягоди това. Да, горе, защото горе е ново. Тук дзидо. Каменете къде е. Да. А другото е ягоди. Едно беше тук, беше паднало, срутило се. Издидано с рови туфли. Боже. А добре, че подава стената. Те ми доведе бригадата. Количко ударе под първе стената, така повече не подава къщата. Иначе да беше паднал. Ага. Натрупаме до зида и то, що е подава, подай това. Да. Ага. А сега, дедо, като нещо тръгнеш, плоча да биеш или нещо да правиш и съседа от другия ден цял ден не излиза от къщата. Заключва се. От Дунава. Цените ни европейски, а заплатите български, а?
На 3 как ще пада. Така. Да, на 3. Виж по-тънка и се проведе надолу. Да. Не може да стисне. Да. Иначе, ако е по-широка веригата и по-тънка... По-насам, дедо. По-насам. Е тук. Е така, да. Ама Ти си. това че излезе по-долу. Не, не. Е така. Е така го дай. Да не се уби. Не. Това е бетон направо. Не се рони. Така, аз като се прибрах вкъщи, изгледах едната част от клипа, как съм го направил. И видях къде са ми проблемите и сега ще ги отстрана. Един от проблемите беше, че тук беше много воднисто разтворено и много трудно се работеше тук, вече малко по-добре. И сега гледах за този материал, може да се направи доста по-неводнисто разтворено. Но това е много як материал. Просто по-добре се получава. Сега има да се доизчистят някоя друга фуга. Ето тук, например. Това трябва да се доизчисти и да го запълня наново. Което не пада, лесно не е нужно да се тиска, да се маха, защото държи. Щом не пада лесно, значи държи. И така, започвам. Направо този път слагам цял чувал. Да не е цял. Наполовина. Взимам си винтоверта, шприца, миналия път работих, колко? Една чертичка е паднала. С толкова много време работя. Маркалото. Делото бръмчи с новата машинка. Кев голям. Разтвориме сега вече. Ще бъде, чакайте преди да го разтворя, по-важно е да се намокри стената, да не попива толкова бързо. Ще работиме.
като тези феновете на Festool. Нали, като слагат батериите, всеки път ги ударат така. Не знам защо. Явно е някакъв тренд. Може да се сложи и по този начин. И започваме, че вече материал е по-сух и по-гъст, иска да кажа. Ще бъдем ядове. Стената е напръскана. Пълниме. Нали, не е много гъст. Сега ще разбереме. Поред мене трябва да бъде така по този начин. Охо, приятели, това е. Красота. Само вижте как хубаво пълни, без да пада, без нищо. Долче фар ниенте. Изкуството направи. Пак казвам, че аз перфектност не търся. Правя си го за себе си и колкото мога толкова. Тупаме.
Тук в тази част ще се наложи освен фугиране да се сложат по-едри камъни. Тук да се запълнат и най-вече ето тук е това място. И да се сложи доста материал. Тук ако се сложи някакъв камък по-голям също, но мисля от тук, от тази част до тук, отдолу хубаво да се измаже. Не ме интересува дали ще бъде хубаво. Важното е да се заздрави, защото там не че е тръгнала, но си вижда как е окопано е така. Готово е, само трябва да подръпне малко материала, за да го мина с четката. И тук долу засилих малко, защото беше тръгнал. И го усилих малко с два по-яки камъка. Отстрани го минах там и остана само, ето е тази тук част. Три дена работа без да спирам и успях да го завърша. Целият камък е фугиран. Долната част, както виждате, не изглежда особено добре, но имаше доста проблеми, защото доста големи камъни бяха счупени и леко ги размърдах и си извадих и наново слагах нови камъни. И предпочитам да бъде така по този начин, здраво, отколкото да с времето да тръгне да подава. Макар че отгоре има пояс, не знам дали ще подаде, но аз за всеки случай си го заздравих. Все пак искам да ми е здраво, не толкова колкото да е красиво.